Добро утро, 10 юли, 9 без 10. Иска да ви покажа цветята ми и как те изглежда днес. Разкош. Стават още по-отворени, още по-големи, красиви. Предстоят ми още един работен ден и след това 3 дни почивка. Ще ви водя най-вероятно в Единбург, защото трябва да си направя документите в лещото. Още не съм се събудила. Добре, целувки, това е от мен за сега. Така, ново сватба предстои. Искам само да ви покажа как се направили. Другото, сватбата с ето така подредени чаши в права линия, бисквитки, много яко. Ето как изглежда. Супер елегантно. Много готино. Ето другата. Красота. Браво на колегата. Браво, Колекс. Страхотно е. Сега ще ви покажа далеч как изглежда общо заето цялата зала. Красиво е. Изглежда не е толкова много хорошо, защото масите не са така нагъсто, както преди. Добре изглежда. Момент. Цветята са съвсем малки вазички. Ето. Сухи цветенца. Много, много елегантно, много добре. Супер. Айде, цивки. След малко Алекс ще тръгва. Ще си тръгна 20 минутки по-рано, може би. 3.30-3.40, за да мога да хвана автобус. Айде, чао за сега. Ето вечерята. Едни картофки соте. Тук имаме една салатка. Направила съм си пестото сама. И ни малки пържилки, хлебче. И това е. Бон апети. Добро утро. Часът е 6.30. И Алекс чих. Започва работа днес по-рано. Имам да поправя венюто и така нататък. И днес започвам по-рано, за да мога да свърша по-рано. Предстоят ми 3 дни почивни, което означава, че почивните ми дни просто ще започнат по-раничко. Вежда, вчера ви показах за кратичко. Ето как изглежда цялото веню. Много деликатно такова, много приятно между другото, наистина. Много елегантна сватба ще бъде това. Според мен. Ето тук имаме маршмело. Това е двойката. Това са гаджетата. Стават мъж и жена. Какво ще я казвам? Да, забравих да ви споделя нещо, тъй като така се получи, че ни завъртя ни живота, завъртя ни денят. Когато бяхме в Донфер, минало за ден при катеричките, и като видяхме този човек, който свири на арфа, този човек, той ни е познат и имаме една снимка с него от Портобело преди 3 години. Тък му бяхме почнали да се гаджосваме и ходихме по срещи. Интересно беше така, той свиреше на китара, а сега на арфа, затова не може да го познавам, обаче викам на майка, уличен музикант, и той казва, има някаква готина кауза, ще му става път, иначе за какво? И аз викам, чакай малко, кауза. Кауза да се е за него, той човек си свири да си изкарва някакви пари, и отивам и аз директно бъдам извиня, ай ти. Ние с тебе запознаваме, нали? И ти свириш на Портобело, той казва, да, само че на китара. И после извади китарата. И си поседяхме 25 минути там при него. Той ни покани на рождения си ден, хора. Направо много мило ни стана. И майко, че му остави 10 паунда. И по-навреме всички много купушиха му стават някакви монети. Беше много, много такъв, много цен миг. Майка ме пригърна и аз така някаква, много мило ми стана. Много готино. Аз това му споделих. Към знаеш ли, че преди 3 години, когато тък му се сгаджосвахме и те бяхме видели на една наша разходка и сега пак 3 години по-късно. Е така, хубав момент.
Добре, хвърлям телефон сега. Не го хвърлям, го оставям го. И да оправям. Айде, чао. Дети с колежките, днес сме с страхотни прически. Замехме по едно селфи, направо че не исках да покажа. Ето този клон, виждате ли го? Всъщност, това е доста опасно да ти падне на главата. Ето го, как изглежда. И така, подобаващо се клати от вятъра. Много, много на ръба. А ето къде е пътя, точно над пътя. Надяваме някой булка да не го отнесе. Чудо. Ще кажа на градинарите, като ги видя. Също аз казвам с едната матка сега тук. Надявам се тя да им предаде. Време за ходене вкъщи. Часът е 1:39. Целувки и чао. За сега. Прибирам се вкъщи. Също супер големи риби има в това малко деренце. И току-що една премина, обаче някъде се скри. Голяма колкото до лакътя ми, буквално дълга. Сега нямам представа да видя дебелина как вървят. Ето, виждате ли ги там къде са? Под дървото. Ето ги къде плуват. По-мънички, обаче големите много бързо се движат. Те буквално от единия до другия край със скоростта на светлината преминаха и нямах никаква реакция да изваря телефона да ги снимам. Окей. Интересно, с някакви интересни цветове са между другото. Такива зелено, синьо. Нямам никаква идея каква беше тая риба. Голямата. Само, че колко бързо се скри. Аз не мога толкова бързо да си движа телефона дори. Ехе. Как се стрелкат? Вау! Леле, леле. И как се хваща това? Тук има някакво малко водопадче. Интересно. И плавам, че тук ще има така по-големи пацали. Тук е малко една така идея по-дълбоко. Освен това, може би има повече кислород във водата заради самото водопадче. Да, мисля, така по-дълбочко, но плавам, че няма да излязат да ми помахат. Най-вероятно са някъде по храстите. Скрити рибките. Разкош. Така, майка в банята, отидох да го спася от всички шортс в YouTube и така нататък. Просто му изтръгна телефона от ръцете, казах туалетна, душ, защото заседнал в туалетната, като хипнотизирам. И аз напреди погледнах 4-5 шортс и ги спрях, защото това е голяма болест. Така, какво правя за ето, месе, пили свинската рибичка. Съм ги сложила в две отделни кисики. На рибичката съм сложила една идейка биричка, масло и малко черен пипер. Тъй като маслото е соленичко, не съм слагала сол, пък и да не го изсушава. А на пилешкото съм сложила същия, не топинг, дресинг, какъвто съм направила за салатата. В него имаме горчица, зехтин, масло сложих. Не съм слагала масло в салатата, но сложих масло, то е соленчко.
мед, горчицата я казахме, да, и черен пипер. Така, а сега салатката. Надробила съм кашу, най-отгоре имаме кашу, краставичка, чери домат, стафиди, а и чесън има в това, да. И една салатка, краставичките ги казах, какво друго, а имам лук, имам лучец нарязан, такъв пресен лук и общо взето това ми е една хубава шарена салатка, като тук имаме горчица, зехтин, чесън, черен пипер и мед. Мисля, че това беше, защото ние не сме много по-сута, но май ще сложим малко. Да, една щипчица сол, йодирана сол. Разбърквам и сме готови за вечер след 15 минути, тъй като си бях включила фурната предварително да се загрея. Трябва да си измия косата, трябва да бъди съм тия дни, защото пак прилича на Ришко. Ришко днес колежката с ней, не е так сега на тази страна, моята на тази страна, викаме, аз направим нос елфи. Така, с елфи. Ами, добре, деня отмина, 11 юли, хубаво число, 11 юли. Цветята ми са разкошни, трябва да си изчистя само кухничката. И вечера ми и после имам три почивни дни. Пъкш! Селфки и лека наш за сега. Аз не ги казвам чао и след малко пак съм включала. Сигурно ще покажа като сервирам салатката и месцето как изглеждат. Ако искате да си я направите някой ден и да ви кажа дали е вкусно или е много вкусно и реакцията от мъж. Селфки чао за сега. А между другото имам и едно авокадо май или го изядох. Имам ли го? Имаме го. Ще сложа и едно... Арбе, няма срамно авокадо, тук ще го направя, защото то пък иначе всички продукти ще използвам. Арбе с авокадо, иначе може и авокадо да се добави. Салатата е разкошна и сега разбърках я пробвах, обаче липсва нещо. И се сетих, че имам пармезанче и сега ще им стържа малко пармезанче. Ще стане така по-наедричко, не баш на подреда. Ще стане топ. Муа! Бон апети. Хавесето. Осъм. Що майко казва, че е добре, значи е добре.